Голям пробив в науката. Екип от италиански учени е открил начин да накара светлината да действа като супер твърдо вещество, рядко състояние на материята. Тяхното откритие, публикувано в Nature Journal на 5 март, може да промени начина, по който разбираме поведението на светлината. Как учените успяха да замразят светлината? Обикновено, когато една течност замръзне, нейните молекули се забавят и се подреждат в твърда форма. Но в този експеримент изследователите са работили с температури близо до абсолютната нула, където се появяват странни квантови ефекти. Абсолютната нула е най-ниската възможна температура, при която всяко молекулярно движение спира. Дефинира се като 0 Келвина или минус 273 градуса по Целзий или 459 по Фаренхайт. При тази температура атомите имат минимална енергия и материята се държи по необичайни начини като форма. Защо това има значение? Изследването се основава на концепция, наречена Бозе-Айнщайнова кондензация, където частиците се движат заедно като едно цяло при изключително ниски температури. Когато присъстват твърде много фотони, частици светлина, те започват да се държат по необичаен начин, образувайки модели, които показват свръхтвърдо поведение. Тези фотони образуват сателитни кондензати, които имат противоположни не нулеви вълнови числа, но еднаква енергия. Те са изоенергийни, обясниха изследователите. Те заключават, появява се свръхтвърдото състояние и възниква пространствена модулация в плътността на фотоните в системата, която е характерна за свръхтвърдото състояние. Това откритие дава на учените нов начин за изследване на светлината и може да доведе до напредък в квантовата физика и технология. За още интересни материали може да ме последваш. Чао!